да познем, за това беше рискован и социалния мир, защото те много добре знаят, че в 6 часа ние се събираме, призоваха да се разпръснат, видяхте как се манипулират нещата. Голямата манипулация те първа предстои. В понеделник президента Плевнелиев ще връчи отново мандата на ГЕРБ. Това означава, царя е мъртъв, да живее царя. Знаете го тази приказка от френската революция още. Затова ново правителство ще допуснем ли? Не! БСП ще допуснем ли да се върне? Защото не обвиняват, че тук сме платени на БСП. Ако някой взема пари от БСП, нека да излезе да го видим. Хиляди обвинения, които са манипулират и от медиите, говоря конкретно днес да продаваме, как ние улицата едва ли не ще разрушиме държавата. Тя държавата просто си е наша, ние искаме да си я върнеме, ние искаме да я не оставиме. И защо сме тук? Защо сме тук, приятели? Защото искаме смяна на статуквото, защото не искаме партии да ни управляват. Ето за това сме тук. Защото ние сме граждани и искат да ни подменят нас. Все едно ние не сме граждани, а ние сме партийни членове. Това в момента става. Те партийните членове заедно с прасетата бяха днеска пред парламента. Защо ние искаме всички партии да излезат от парламента? Защото ако някой в България не знае, те взимат по 5% от минималната работна заплата за всеки глас. Това са 50 милиона лева на година, които могат да се дадат за здравеопазване, за майките, за бедните, за социалните и така нататък. И това не е само това. Има хиляди, хиляди други неща, с които ни ограбват. Затова ние сме против този модел. Затова искаме смяна на системата. Пак ще ви попитам, искаме ли нов мандат на Бойко Борисов? Не! Искаме ли служебно правителство с Симеон Дянков? Не! Какво искаме? Промяна! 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 Братя българи, какво става в България? За 23 години да ни изгонват младеща. Но аз се радвам, че вие сте тук. Ние ще се бориме за вас, пенсионерите. Няма да умираме. Нищо, че не имаме пари за лекарства. Нямаме пари за хляб. Нямаме за нищо. Но ние ще идваме и ще се бориме за вас, младите. Ще си вземе България от тези престъпници. 23 години, които ни управляват. Какви политици са те? Никакви убийци и престъпници на майки, на деца и на младеща. Трябва да се бориме до края. Всеки ден ви искам 6 часа. Всеки ден! Всеки ден! Всеки ден!
ден така до краята. Живее България! Обичам ви всичките и ще се боря за вас! За победата! Всеки ден ще е така! За победата! Всеки ден ще е така! За победата! Всеки ден ще е така! За победата! Освен това искам намаление на тока и на парното и не от другата година. А веднага. Искам пари за теб. Да. Партиите вън! Партиите вън! Партиите вън! Партиите вън! Плюски! Нека се сета за патриарки в тини! Къде отиде бе Тайсън? Без маски! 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 Без ма